Здравейте! По принцип не мислех да снимам влог днес, обаче имаше един много готин човек, който разказваше вицове на входа на Перперикон. Ние сме тук. Ще ви покажа кратка виртуална разходка, но държа да ви кажа нещо. Аз не обичам абсолютно никакви походи, не практикувам екстремни спортове, не карам ски, защото една врачка преди години пред Пирогов ми каза, че ще си щупя крак, шегувам се. Не, тя ми каза, че съм директор, до някъде позна жената, но като цяло не обичам много да вървя. И всеки път си избирам такива дестинации, които да посетим, че да има страшно много ходене. И нещо друго важно да ви кажа, на входа на Перперикон продават шапки, които приличат на сламените селски шапки по време на жътва. Е, има защо да ги продават и има защо хората да ги купуват, защото тук е страшно топло, няма почти никаква сянка, когато се качиш горе. Така че гледайте, нататък има други интересни неща. Обърнат наобратно от нещастна омъжена жена. Ей така да го видите хубаво. Екстра! Ей, това е човека, ама сега ще видим дали се съгласи да ни разкаже вид пред камера. Е, той същото ти даде и за девата същото. Универсален. Той е важно здраве да има, нали? Другото не е важно. За любов ще дам. Виж сега, за любов не му давай, защото ще вземе да тръгне по чуждо. Дай му нещо друго, за късмет, примерно. За здраве. Камък на Орфея искаш ли? За какво е то камък на Орфея? Камък на Орфея. Пътул, монтират. Айде, това си имаме. Добре. Сега, вие сте от Перик, нали? Да. Името от Перик идва цяла България, града са граждани без перники. Те са перники. Терно ли? Да. Не ми върши, още. Добре. Едно тук сега. Хайде са един дец. Едно тук сега. Айде. Няма ли да снимаме? Госпожата, госпожа може. Айде. Айде. Минута. Те къде учите? Студентът отговоря пуй. Какво отговоря? Пуй. Пуй. Тъска, какво това пуй? Господин Аслъка, Пловдивски учителски институт. Да. Добре, че не учите ви казко. Днията още. Искаш ли автограф да дам? А? Автограф на картата. Не бе, ти е Вчаров по-хубав фотограф. Ти да ми дадеш, дай ми ти един. После тук много би се ще взем. Ние стигнахме до Дяволския мост. Слава Богу, имаше път до съвсем близо. Но не си истинска кифла, ако не си носиш къси панталонки да се преобуваш в колата. Така че се преобувам и продължаваме. Дали това тук пак е нещо такова? Фри зона за барбекюта. Да.
Интересното за този мост е, че по принцип много-много прилича на Крадин мост в село Невестино, откъдето е дядо ми. Обаче този е доста по-тесен, защото план не може да мине през него, очевидно. Гледката е много хубава. Казват, че между 11 и 12 часа на обяд, ако погледнеш от моста, можеш да видиш лицето на дявола. Ние закъсняхме. Не знам дали въобще е възможно ден. Много готино. Тук зад мен виждате дяволския мост на фон. Интересна истината, аз не съм особено впечатлена, може би защото през цялото си детство съм гледала подобен тип съоръжение. Но ако не сте го виждали никога или нищо подобно, вероятно ще ви бъде много интересно. Друго, което ми направи впечатление, че тук е много подходящо и за деца. Сега ще ви покажа точно какво имам предвид, освен това барбекю, което по-нагоре снимах. Има нещо друго интересно. Тук е пак така отворено барбекю с масичка, обаче хората са направили детски люки, голяма маса, барбекю за свободно ползване, има чешми две. И нещо много интересно, понеже всичките сме големи специалисти по дигитален маркетинг. Е така, по стария начин. Таксиметрови услуги, брезата. Идваш, оставяш си колата на паркинга, разглеждаш дяволския мост, сядаш с децата и с компанията, напиваш се и ако си от някъде по-близо, си викаш таксиметрови услуги и брезата и се прибираш. Изнудих съпруга ми се пак да ме заведе на турски ресторант. Ние сме в Кърджали. Аз по принцип винаги избирам най-гадните места, това вече го разбрахте. Но сега ще седнем в Босфор, да видим вкусно ли е. Това е много яко манта. Кисело мляко, ювкака и моча, леви пермаска. По принцип с тостера и с хамбургера не започваме много добре. И с пицата микс. Нови предложения са. Де е старите предложения? Така. Сега ще изберем да видим. Ами хора, аз говоря малко тихо, не знам дали ме чуват, ама най-вероятно не е много приятно да погледеш да снима, затова гледам много-много да не се натрапвам тук на хората. Поръчахме си половината меню, имаше много вкусни неща, поне така изглеждаха на снимки. И сега като дойдат ще видим какво точно ще получим. След вечера беше много отзивчив, първоначалното ми впечатление с хамбургерите явно е било прибързано. Имаха доста неща в менюто, разнообразно беше и са такива, които са класически турски ястия. Сега да видим как се справя с приготвяне. Това е пилав с рис. Препоръча го сервитьор, аз хлебах между този и с булгур. А как се каже супата? Езогелин. Езогелин, да. Пробвай ти, аз ще пробвам пилава. Да видим пилава. Това прилича на бял рис. От стълба. Има същия вкус. Добре, продължаваме напред. Дойде още нещо. Разядката беше с цедено кисло мляко, чесън. Какво още беше? Джоджен, да, сирене. И мазданоз, и копър. Това изглежда разкошно и мереше много по-разкошно, отколкото изглежда. Много исках да опитам чипитетата, но явно не съм разбрала, че трябва всеки сам да си ги сглоби след като ги сервират. Така че, сега ще видим дали ще мога да се справя. Как се прави? Google няма ли рецепт? Ще имам половин зелка. Чинията. Солце. Е, добре. То не ми помогнеш с Google рецепта сега. Така. А моите бъдеш?
Предполагам, че беше много готино. Трябва да влезе вътре в зелето. Да. Правилно съм се ориентирала в зелето вода. Да. Да. Ага. Добре, сега си по месо, с който и да е сос от двата, не знам кой. Ама трябва да ти е така като... Питка е така, трябва като легло да се направиш. Разбрах. Чакайте за вода, ама хората тук. Справете, искате ли помощ, лици ние? Искате? Не. Ти нали няма да бъде? Не. Така, сервираха едно месо, и сега не мога да го снимам, защото пък не мога да си обърна камерата, което е много тъпо, защото не мога да си обърна камерата. Не мога да си обърна камерата. Така, трябва да направим нещо като легло. Да, ма имам дупка в листото, как да направя легло? Може да го направя с пръсти и да не се смеят хората? Еми, не може като легло, ще се разпадам. Разбрах. Ей, ти си разпършен. Този ми си че е дърте. Добре, ей така ставало хора. Някой стана гледа. Как си излагам. Има вкусно нещо много познато, което съм я, обаче не мога да се отбера. Не бъде. Не. Като някаква ядка е. Да. Набирани са ти бе, човек. Има вкус набирани са ти хора. Чакай да си кажа сега на здраве тук да участвам в моят блог, да не те игнорирам така. Чин. Общи линии, то остане нещо, което не сме пробвали. Месата, да. Сега ще снимам месата. По принцип, това съпруга ми си поръча само за него, защото аз не съм наям. Вижте, че има килограми и половина. Всякакви неща. Но, като приключим с целият късен обяд, ще ви разкажа кое ни е харесало най-долу. Значи, ние сме много приятно изненадани. Аз честно казано, не съм мислила, че намеря ресторант, в който да имам всичките неща, които искам да опитам в турската кухня. И още повече да са сготвени вкусно. А, за месото не мога да си кажа мнение. После ще разкажеш, аз ще ви предпредам. По принцип една такава обстановка се създава в турски ресторант, слушаме гръцки концерт. Този ме гледа лошо. А кюнефето не е хубаво. Ама все пак едно слабо нещо, да допуснем, че може да има. Чакаме сега да видим турското кафе на пясък. Най-хубавото на дните ни без деца е, че рано или късно се отиваме при тях и си ги виждаме. Така че, липсват ли ти котките? Казваме им котки, защото като се родиха бяха много малки, като малки котенца. Така че сега отиваме да си ги видим, защото баба Па все още не се е обадила на социалните. А най-вероятно вече много я е писнало. Така че баба Па, много те обичаме, че ни гледа децата цял ден. Чао!